И... Здравейте, уважаеми зрители, които ме гледате. Още не съм качвал никакви клипчета, но ще видим. Та... Горе-долу, това е Saints Row 4. Момент с таб. Между с таб се отваряте квестовете и... така нататък. Сега отивам към един от тях, мисля. Да. Ох, чакайте. Сега не мисля, че е изобщо. Аз съм отворил много програма. Така... Първата минута клипа за една. Ще го направя 10 минути този път. Което е максимално с програмата, която снимам. Момент. Така. Извинявам се. На трето ниво аз съм превъртял с един сейф. Но заради един мой приятел почнах от начало и... как да се изразя? Затова сега съм с този сейф. Ти въртнал Saints Row 4 ли, бе? Аз я превъртях, изтрих и пак се изтиглих. Накрая ще кажеш ли кой ще стане след клипа или? Аз мога и по време на клипа не издам какво става накрая. Не ди казвай, защото все пак... Феновете ще се разочароват. Верно. Юпс. Ти имаш ли, Вено, ти имаш ли YouTube канал? Да. Ако искаш се абонирай за мен, ако имаш акаунт. Имаш ли сабскрайбове? Един. Алекс, нали? Не, някакъв се е абонирал за мен, ма не знам кой човек. Братли, сега всичките и тъй като мене се крият в някакви шкафове. Ма то ти не можеш да шкафове ли да скриеш, е? Ти му ми взе да заприличва на... вратата, взъш шкафа, клякаш и затваряш вратата. Добре, ама той взе да заприличва на Outlast. Братли, бах ти гадното е някой само аз какво правя, нали стоя си и в един момент както се стоя и някой отваря вратата и някакъв стила някакъв нощ точно в главата пара ми някакъв се удря в стъклото. Брутално. А мен току-що. И само някакъв, нали, ще ми взима ножа и леко се удърпа и само някакъв гледа, само някакъв аз и те спия и с някакъв забит нож в главата. Ма това ме да взимаш и ножовете ли, бе? Ти можеш да го изстрелваш десния бутон, да си го взимаш с друг. Яко. Ти са слушалки или тонкони си? Слушалки. Така. Ти стои за гарето, ти си решаваш кога ще го направиш. Фоно лета в момента ти. Open door. Ако мога. Да, бе. Проблем. Пък и може като дура в Сливен. Накрая сега ще дум. И пак не успяхме да ми, уважаеми зрители, както видяхте, не беше това истинската врата, а това. За кой става въпрос? Не бе, защото тук се качвам на една сграда, почвам да отварям една врата фалшива и накрая ми се появява дигиталната вратли, за да отида към те. Кензи. Не знаеш, че другите не ме чуват, нали знаеш? Напротив. Здравейте, я съм! Добре, те избазиках. Нали? Ние наистина, вие път не се бъзикай с мене.
Добре. Няма да базикам. О, Той Ромео, братлето, отваря вратата, само кой гледа, някой са барикадирали като модели. Хоп, аре, идвам да ги взе. ама Ромео ли е то се? Бърдара. Да, Ромео. Пък аз сега Ще брат... свърши пред прозореца. Аз братле сега на Saints Row съм чисто гол. Що? Защото бях в някаква капсула. И то ти в света, в който сме от началото, не е реалния. Виртуален е. А сега съм в реалния. Хай, хай! Бай-бай! 3, 2, 1, Ромео, ще пи се повръща. Ромео! Мойка. Бам, аре, давайте, бе! Би го, бе! Аре, бе! Майко! Майко, ато е трашня го, бе! Ох, О, има още 4 живи. Грешка, вече станаха 3. грешка, вече станаха 2. Не, 3 са сега. Имах 2 такива оцелели и 1 мърдър. Не, Ей, вече станаха 2 оцелели. ами мърдъра? Мърдъра не го броя. Но сега като с другия не го откри. Вече само 2, бе, мои, бе. О, не, Ето го няма. тук е Тая това. няма да е бам. Бам! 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 Ух. Така. Ай, питата Сиера, бе. Те са приятели, заради ти остая жива. Тъй... Имаме оръжие в реалният свят. Сега тая мисия ще я мина синглплеер и после е моят приятел, който може и да... Реалният свят, един въпрос, реалният свят какво се случило с него? Ами, жив е за сега, ама след като мина тая мисия с кораба човек, дет съм на нея в момента, те си извънземните го заревяват. Какво се е случило? Извънземни. Да бе, Аз ги не го би, бе. ма човек... Само още един жив. Добре. Ма човек, знаеш ли... Първо знаеш на кого звъним? Кой? То са оня брут, дед го освободихме на тройката, сещаш ли се? Къде беше Брудве? Оня с дето не може да говори, дете с микрофона. Не, оня дето коравия, големия. Да. Към нас дед беше. На него звъним, обаче той се напива с един братле. Там в някакъв наш. Го зряват, докато се напива. Логика разбраш, ли? Мойка. Ох. Между другото, Saints Row 4 ще е доста интересна, човек. Много не играя, бе. Не бе, казвам просто. Човек да не ти каже нещо сега. Лаксбуря, който взяли бикини ботъм. Браво, логика. Така. Туп. Кой беше рак бургерът, който изяде бикини ботъм, ли? Да. Да, сещам се.